права. Клипче. Клипче. Браво. Аня. Браво. Браво на детето. Мама. Да. Ела да го хванем сега, батко. Боже. Ела да го хванем бързо, да го хванем този бат. Бати, изпълнен там. Айде, отивай при децата. Къде е Калоян? Айде, мама. А почва да им се доспиваме. Кой? На кого? Васе. Жадка, бързо така, маме. Ела да видиш, къде е вас? Ела? Ела, мама. Айде. Ела. Ела, Жижи. Ела сега. Ани, и аз сега да целуваш Ани. Мани, готова ли си? Аз правя клипче. Клипче правя. Браво, браво. Браво, браво. Айде, целунете Калоян. Бързо го хвани. Дай да го хванем, да го гаделичкаме. Тук се приближаваме се. Те си като някакви тамагочета тук. Абсолютно. Чакай да поседна. Ай, Калоян. Играй, Калоян, да. Ай, хай, маски. Играй, да. Браво, браво, тичайте. Я хвани, Ани. Къде е Ани? Я хвани, дай да деличкаш. Опа я. Виж, Васко си слага шапка. Слагай си шапка. Опа я. Ти имаш много енергия, аз вече нула. Шапка, Васко има шапка, да. Опа. Шапка има шапка. Бързо. Ето тук е Тайничко. Ай. Застани. Тайничко. Къде. Не. Господин. Чакай, До ма, тук. ето, ето, Дай